Аз съм Димитър и днес ще играем Майнкрафт. И нека да започваме, ще играем Skywars. Знаете, че ми е пукнат екрана и не се гледа много добре, но пак се гледа и нека да започваме. И ето джойнах с многото хора. Оле-ле. Тук има и кой беше сега го видях? Къде е онзи? Няма го. Ай! Защо така ме връща? Не знам. Ай! Добре, ще натискам. Ето кой има! Herobrine. О, не, той не е истинския. Но защо не джойвам? Трябва да джойна. Трябва да джойна. О, джойнах. Или не съм. Но ще играем другия Skywars, защото при него по-лесно се джойва. Да. Оле, пак същия джойна. Ще влезна. За да играя другия. И горе другия играем Skywars. Скачам. Къде беше онова да. Ето го къде летим. Да. Скачай, давай, джойвай, скачай, джойвай. О, джойнах. Къде са другите хора да ви ги покажа, но не ги гледат. О, ето! Има ли други? Не, само той. Кога ще ме пуска? Кога? 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, пускаме! Ох! Да видим дали има нещо в честа. О, не, това няма да го взимам, защото не помага. Да си сложиме тази и това. Така. Този често. Взимам репите, взимам месото, взимам и брадвата. И обувките. Да, и обувки. Обувките си ги слагам и обувките. Ти-ля-ля-ти-чон. Хилакадаза. Сега трябва да се придвижвам. Този чест има дърво, кирка, това, стрелички и това. Ще си сложа тази каса. И нека да изкопаваме. Да копаеме. Олеле. Взимам тук и право дърво. Ако направих до сега, не съм видял за 7, направил точно така. Олеле, ще падна. Да. Ще падна. Или по-добре слаг. Не можам да го открия. Ето го, не мога да го фанам.
Оле-ле. О, той гайно го на високо. Оле-ле, удари. О, това беше много високо. Не го ударих. Или го? Е го. О, няма ли стрели? Няма ли стрели? Свършиха. Да се придвижваме. Да. И вървим към онзи остров. Онзи отишъл много надалече, ще го последвам. Да, го последвам. Той дърво ли е тръгнал, но не знам с какво е тръгнал. Ще го последвам. Оле, той с дърво. И да са двама. Аз са 4 или 3. На колко са. Но трябва да се спасявам. Трябва да се спасявам. Да се спасявам. Водиш? Да. Не, благодаря. Не, леко. Да, леко. Кото. Ще тръгна по неговия път. Точно тях. Вече в ръка. Те са двама. Те са тимари. Какво стана? Изкараме от сървъра. Не знам защо. Спокойно. Да, спокойно. Сега от начало ще почваме. И това беше за днес, хора. Нека клипчето да ви го е харесало. И лайкнете го. И чао!